Здравейте! В този урок ще се запознаем с текстообработващата програма Microsoft Word или за по-кратко Word. Word е програма от пакета приложения Microsoft Office, създана от небезизвестната американска компания Microsoft. Както вече споменахме, Word е текстообработваща програма, което ще рече, че с нейна помощ можем както да създаваме нови текстови документи, така и да редактираме и форматираме вече готови такива. Да предположим, че вече имаме инсталиран Office пакет. Нека видим как се стартира приложението. Отиваме в Start меню, меню Programs и намираме папката Microsoft Office. От нея стартираме приложението Microsoft Office Word 2003. Зарежда се прозорецът на приложението. Най-вдясно виждаме странична лента, която за момента не ни е нужна. В центъра на прозореца виждаме бяло поле. Това поле се нарича още работно поле и всъщност представлява листът, върху който ще се намира текстът, с който ще се обработи. Отляво и отгоре виждаме разграфени ленти. С помощта на тези ленти определяме отстъпът на текстът от ръбовете на работното поле и съответно на листът. В най-горната част виждаме лента с менютата. В тези менюта се намират всички необходими инструменти за текстообработката. Веднага под лентата с менютата виждаме други две ленти, в които се съдържат най-важните и най-често използваните инструменти.